Здравейте, приятели, аз съм Мистер Икс и добре дошли във втория епизод на Бързо, лесно, ефикасно. Както виждате, ето там отсреща е първи епизод, а тук е втори. Използвам един свят, защото не съм от хората, дето правят различни светове за всичко. И така, да започваме. В днешния епизод ще ви покажа скрита врата. Виждате, тук вървиш, нищо не става, просто картини, нищо повече. Просто трябва да запомните къде си криете ръчката. Цъкате тази ръчка и влизате. Механизма е елементарен, мисля, че всички ще могат да си го направят, но ще ви го покажа. Значи, само да щупя и да покажа. Тук сложих един репитър, така за всеки случай, да не стане нещо, въпреки че това не знам за какво тук. Виждате, има там един пъмпкин, сложих го да ми свети, докато си правя механизма. И така, цъкате тук и се задейства, как да кажа, тръгва електричество по камъка, минава по редстоуна, тук репитъра и след това идва при вратата. Мисля, че по-ловко ще бъде да дръпнете редстоун репитъра така, защото ако дойде някой човек, например, си казва, в това нищо не става и си цепи. И така, аз тук използвах жълта вълна, да го скрия. Пък вие му използвате каквото си искате, това си е съвсем ваше решение. И така, отново, цъкате, изключено. Правите, нищо няма. Цъкате, нищо не става, ама накрая става, просто трябва да сложа повече репитърите да стане по-дълго, което ето сега ще направя. Тук ще сложа още един репитър, само да се влезем в редстоун нещата. Така. Само тук още един репитър, който да е така. Добре. Сега ще стане много по-добре. Много по-добре и много по-скришно. Това е важното тук. Да е скришно. Да. Идвате тук, нищо не става. Пак идвате. Какво стана, бе, с този репитър? Да издърпа. Супер. И това беше от мен, дами и господа. Тук може да си го скриете както искате вие. Важното е да направите и втора стая, да изглежда все едно има втора стая, а това не е скрито. Пък иначе тук мога, като влезнете тук, само да си го отворя. Като влезнете, мога да си направите някакъв чест рум или какво искате, или да изкопаете надолу нещо. Това е съвсем ваш избор. Това принцип се използва в сървъри, които са жалки и искат да пращате SMS-ите, да ставате випове или някакви такива, което е жалкарско. И затова може така да си криете, вместо да правите рез, който не ви дава да правите, ако не сте випове. И така, това беше от мене, дами и господа. Ако ви е харесало, оставете коментар и се абонирайте за канала ми.